какво става, пичове, здравейте. Ние ще ви покажа как си направите скриншот на компютъра, на вашия компютър. А то може да се каже десктоп, защото аз нямам идея, защото не... Ами, скриншот. Значи за целта, нали, трябва да... Момент само. Така. Ето, виждате ето този бутон. Момент да го цъкнем. Print screen. Ето виждате, тук пише print screen, малко качеството не е добро, момент да зумнем. Ето виждате къде седи, ето къде е Enter. Това е Backspace. И ето тук пише print screen. Print screen, може да си го видите на вашата клавиатура. Обикновено седи на различни места, може да е ето тук отгоре, може да е ето на това място, зависи каква ви е клавиатурата. И сега примерно, ето така съм си отворил тази папка и когато правите скриншот, мишката ви не се вижда, и че има кога сложите и мишката, тя няма да се вижда, и тук да я сложа, тя няма да се вижда, все едно мишката изобщо я няма, и че примерно е така ще я поставя, даже е те ще цъкна и това да се вижда, и сега ще цъкна копчето print screen и нали виждате, нищо не става, нито екрана примигна, нито нищо. Всъщност не е така, сега минимизираме, влизате в Paint или в Paint 3D, няма значение. Защото примерно, абе ай ще вляза в нормалния Paint. Така. Paint. Да, ето го нормалния Paint. И сега трябва да цъкнете копчето. Опа. Трябва да цъкнете... Момент да ви го зумна отново. Трябва да цъкнете Ctrl и V едновременно. Цъкате Ctrl и V и тогава ви се появява в Paint тази картина, когато цъкнете Ctrl и V. Ето виждате къде е Ctrl, ето виждате къде е буквата V. Сега влизаме в Paint. Цъкам Ctrl и V. И виждате какво стана, ето тук, където се сложи мишката, на де цъкна десен бутон, де това се появи, виждате мишката тук я няма, ето тук това дето си го бях отворил. И това е скриншот, ако искате да си го запаметите, цъкате ето тук на тази карта, така, и тук без име, или може да се напише някое име, те гътат на нещо си, и запази. Вие може да, например, цъкате на картини, цъкате на... Примерно на тази папка, на тази папка, може да го запишете в видеоклипове, ако искате, ама просто това няма логика, може да си го запишете в картини, просто цъквате и запиши и готово. Само че аз сега няма смисъл да си я запазвам тази картинка. Ето ни записвай, ще дадем. И да, пичове, като цяло това ще е епизода, няма да ви харесало, ако и така, дайте по един лайк, абонирайте се, ако все още не сте. Няма да съм ви бил полезен и... Пробайте и вие да видите дали на вас ви се е получило. Аз пробвах и от лаптоп, също от лаптоп става, нали, ако сте с лаптоп. Пробвах и от на един друг пич компютъра, пак става, така че всичко си е окей. Може примерно да цъкнете на други, на някой игра да играете, пак може да цъкате print. И после, нали, Ctrl и V, когато влезете в Paint, тя ви се отваря. Без значение играеше и какво ще е, просто цъкате print, даже екрана ви видяхте изобщо не премигва, все едно нищо не сте правили, но всъщност не е така, имам преди, че екрана не премигва. И пичове, до следващия път, бай-бай!